Модулът лаборатория е вторият етап след вземане на поръчката на клиента. Всички новоприети поръчки отиват в лаборатория за изработка. Как става търсенето на пакетите? Имаме три възможни варианта да търсим. Първият е директно да натиснем бутона Търси и програмата ни извежда абсолютно всички поръчки, чакащи за изработка, от които ние си избираме тази, която ще изработим. Вторият начин е, като напишеме номера на поръчката и изведем само нея. И третият възможен начин е като зададем период от дата, речем 10, до дата. Можем да зададем крайна дата или да не зададем, което означава днешна дата. Ако зададем оптика, ще изведе само поръчките в тази оптика, която сме задали. Ако не зададем оптика, ще изведе абсолютно всички поръчки. Ако сложим чек в Търси и готови поръчки също, то тогава в показаните резултати ще изведе и поръчки, които са били скоро изработвани. След като сме намерили поръчката, която ще изработваме, отиваме на следващ етап да отвориме поръчката. В този пакет имаме две поръчки за изработка. Маркираме тази поръчка, която ще изработим и променяме статуса ѝ от нова на изработване, което означава, че поръчката е резервирана от конкретния оттик, че ще я изработва той и никой друг в фирмата няма да може да я изработи. Можем да направим преглед на поръчката, която изработваме, с пълното описание на двете стъкла, на рамката, изработката, подаръците, също така и доставните цени. Ако има промяна на доставната цена на стъклата, можем съответно да промениме доставната цена, но само за стъклата. Доставна цена на рамка или аксесуари към поръчката не е възможно да се променя. Когато сме готови с изработката, физическата изработка на очилата, променяме статуса на готова и натискаме бутона Запиши. Това означава, че тази поръчка е готова вече за издаване и отива в третия етап издаване на поръчки. Различните поръчки в пакета могат да бъдат изработвани по различно време и от различни оптици. Ако има отказана поръчка или пакет с няколко поръчки от клиента и не са били изработени с променен статус готова, може да изтрием една или повече поръчки в пакета или целия пакет. Ето как става. Маркираме поръчката,
С десен бутон избираме изтрий избраните поръчки или изтрий пакета. Винаги когато правим промени, трябва да натискаме бутона Запиши, за да можем да запишем промените в програмата.